Хайде сега всички да си вземат тревките и хавлиите, защото ще ги водим на какво? На баня! Ох, баня, ох, кеф, селската баня, голям кеф. Ох, баня, ох, кеф, селската баня, голям кеф. Днеска ще бъда заплодил, аз мъча баните. Его, е, за той ще бъда. Велик. Аз съм член на фен клуба за документи избрах. Кво ще стане след? Ще бивим. Виждате какво подари един от много колоритните фенове на Локомотив Пловдив на главния съдия Атанас Узунов. Това прасенце, за което говорихме секунди преди началото на матча. От къде идвате първо? Идвам от Харманли. Идвам от Харманли. Сега тук е чести малко и тогава ме слушай. Не желай, а вие са кони познавате ли? Какви са правите? Добре. За кони познавате ли тази държава? Познавате ли законите? Няма си виждам ли? Знаеш закон за адвокатурата? Ето ми документа! Ето ми карта! Че е престъпник. Престъпник е! Не можеш да кажеш. Нямаш доказателства. Ама ти, ако кажеш, ето черно на балю, то продава мача. Абе, бият са футболисти в съблекалнята, бе! Смешник! Бият са футболисти в съблекалнята, бе! Ти какво ти става, бе? Какъв си ти, бе? Съблекалнята се бият, бе! Камбура избяга, бе! Камбура избяга, бе! Камбура ви го каза! Какво искате, бе, смешници? Верти из кофеняци, бе! Ма не, ма всички са го казали, бе! Букуци, дърти! Изчезвайте, да, бе! Дърти комунист! Аз си, бе! Маха се оттам, бе! Изчезвайте, смешници!